Да, имаме... Не! Rice is not nice! За бой сеалски подвеждащи. Бре, бяга от тук суби. Штоинг, да направим е така. До гигантски пейки, маси за хранене и какво ли още не. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Need for Speed 2015. Днес, както виждате пред мен, стои тази невероятна Toyota Sprinter GT Apex. Или както ние автомобилните ентусиасти я наричаме Hachiroko. Това е една дрифт легенда. Просто един невероятен автомобил от 80-те. Това е най-леката кола, която можете да си представите с задно. Предполагам тежи някъде около 800 кг. Не съм сигурен точно колко тежи в обрична форма, но би трябвало да е там някъде. И представете си какво става от това нещо, когато се махне всичката пластма, всичкия интериор, всичко. И се направи възможно най-леко. С разбира се малко подобрение за малко повече мощност, това става една невероятна дрифт кола. И това е кола, която ще направим по предложение на Благовест Челушев. Направим това Hachiroko с бюджет от 70 000 долара и то да бъде само единствено за дрифт. Благодаря ти за това предложение. Това ще стане една невероятна кола. Просто това ще бъде предполагам една от най-добрите дрифт коли в играта. Та нека се залавим с всички подобрения. Естествено, визуалните апгрейди са безплатни, затова нека сложим възможно най-крейзи бориките. Или не. Не, няма слагаме най-крейзи бориките, ще сложим нещо смислено. Та вижте какво става тук. Имаме няколко борикита и когато ги погледнем, всичките до един не сменят предницата. Нещо, което изобщо не ми харесва, тъй като Hachirokото трябва да остане с тази предница. С това няма да слагам бодикит. Това са бодикитовете. Красиви са, да, имат раздотикаваници, но не. Това е предница, която трябва да остане. И сега нека видим какви капаци имаме ето тук. Да, имаме някакъв капак с вентилация, който изглежда стилно, изглежда достатъчно добре и предполагаме функционален, дано да е. И това са нашите два капака. Всъщност един. Та, другото нещо, което може да променим са фаровете, имаме Tape Lights, естествено тук слагаме Tixo, предполагам вече всеки един от вас знае, повярвам го през два епизода почти, че едно време слагали Tixa на фаровете, защото те са били от стъкло повечето и някои от състезателните писти имат такова правило, за да не може при инцидент стъкла да се разпръснат из самата писта, което да пука гуми на другите болиди и така нататък. Тът, оттам идва това с тиксото на фаровете, понеже това е кола 80-те. Естествено, слагаме го. И нека видим всъщност какви брони имаме тук. Та имаме тази Stock Toyota Bumper. Та имаме тази фабрична броня, която изглежда достатъчно добре. Пише троено на нея. И тук имаме BN Motorsports броня, която честно казвам не изглежда никак зле. Този стил брони са изключително популярни и с дрифт средите, тъй като доколкото знам, този лип, който виждате надолу, това е ключово за аеродинамиката на самата предница и за това изключително много брони го имат като добавка. Да, това е N1 бронята. Както виждаме, това е някаква изключително лека броня. Няма мигачи, няма даже и надпис. И това е възможно най-лекото нещо, което може да сложим на колата си. Та, тук имаме и Origin броня, която също не изглежда зле. Имаме Race Style Bumper, която също не изглежда зле. Добре, има ли броня, която да изглежда зле изобщо? За някои от вас предполагам всичките, за хора, които не са свикнали с този стил коли. Но, нека не забравям, че това е кола от 70-те и тя е нормално да бъде дръбеста и за някои грозна. Та, в момента съм много се чудя коя броня да служа. Нещо ми казва N1 бронята, защото имам предчувствие, че тук ще има изключително интересни сплитъри. Нека видим дали е така. Та, имаме само два сплитъра. Не, всъщност сплитъра е само един. И то е ето този. Добре, нека сложим едно сплитъра. И да видим какви канардовици имаме тук. Естествено нямаме канарди. Тъжно. Предполагам вече би трябвало да има поне каланици. Дано. Молим се. Да, имаме каланици. Супер. Та имаме този раздут каланик, който също така не променя мигача. Имаме този карбонов каланик, който не изглежда никак зле. Честно казвам, това ми харесва с карбона. Имаме това. Това изглежда интересно, както виждате, самия каланик е малко по-широк, къде е самата врата, има дупка долу, за да излиза въздуха от колелото, за да не се натрупва налягане там и съответно да вдига колата. Та, честно казано, чудо се между карбоновия и ето този каланик, нека сложим ето този. Интересно ме е как ще изглежда колата с подобен стил.
Тъй като стреми се да направим възможно най-лекия билд и нека предположим, че това тук е калника от фибро стъкло, което е възможно най-лекото нещо, което може да сложиш на една кола. И видим какви огледала има. Да, имаме ръмфри огледала, които са... Ръмфри частите са легендарни просто из джаб комьюнитито. Та имаме... Не! Rice is not nice! Какво подявалите е това? Защо е това райсърско огледало? Какво подявалите търси то тук? О, не, това е трагично. Естествено, няма да го сложим. Да, предполагам, ако искам да променям огледалата, ще сложим това ренфри огледало и нека всъщност го сложим директно. Тъй като е аеродинамично, помага и изглежда, що горе добре. Да видим какви задни калници има и знам, пропуснах праговете. С малко ще се върнем на тях. Имаме едно калници. Честно казвам, това не изглежда никак зле. Имаме същите калници като отпред, тези болтони. Имаме карбоновите калници, имаме и това панелче, ето тук. Честно казвам, в момента се чуя дали да сложите този панел. Знаете ли какво? Правим го, слагаме. Мамка му. Много се разминават калниците. Добре, нека се върнем на тази част. Щоинг слагаме това нещо. И колата изглежда доста по-добре в момента. Добре, спрямо ще стане фал, щехме да разменим предната и задницата и ще стане голям фал. Тук имаме различни прагове, които честно казвам, но смятам, че са излишни. Оу, шит, това от карбоновия праг изглежда яко всъщност. Тук имаме още един карбонов праг, който слагам. И сега нека се прехвърлям на задницата, за да видим какви брони имаме. Ето тук имаме рейстайл бъмпър, която не изглежда никак зле. Имаме несъществуваща броня, което между другото е интересно, може и да спрем за ето тази опция, зависи. Имаме Origin броня, имаме BN Motors Plus броня и това всичките ни избори. Знаете ли какво? Нещо ме кара да задържа фабричната броня или да я махна. Естествено винаги може да го променим, ако не изглежда добре с останалите модификации, но сега. Нека видим какви гигантски ауспуси има тук. Добре, очаквах нещо по-голямо. Босозуко тръби. Добре, това е нещо, което честно казано би отивало на подобен билд, тъй като това е... може да се превърне в босозуко кола много лесно и то. Имаме този босозуко стайл единичен на ауспух, имаме тези тринчови на крайници, всички познати работи и в момента се чудя, оу шит, майко мил. Та, чудя се честно казано, кой ауспух да избера. Тези двойните ми харесват. Това ми харесва изключително много. Това ми харесва много и всъщност и босозук тръбите. Тъп. Нека спрем за нещо малко по-сътъл, примерно ето този ауспух. Мисля, че изглежда функционално и изглежда добре. Да, нека спрем за ето този ауспух. И да видим какви спойлери имаме тук. Гигантски пейки, маси за хранене и какво ли още не. Holy shit, тайфовата кула е на първо място. Тук имаме гигантска пейка. Гигантска пейка с още по-гигантска пейка. И това са нашите три спойлера. Сериозно. Само три спойлера. Добре, все пак имаме гигантски спойлери, така че нека видим какви трънк лидове имаме тук. Имаме този екстеншън, който не изглежда никак зле. Имаме този пластмасов N1 стайл екстеншън, който също не изглежда зле. Имаме ръмфри част. То в момента се колебая дали да не сложа ето тази R1 част или да сложа някакъв спойлер. Въпреки че искам да запазя надписите, не знам, просто изглеждат добре и отиват на тази кола. Надписи, да. Нека сложим тази пластмасовата част и ако нещо не ни хареса, може да я променим винаги. Та, в момента знам какво някои от вас си мислят за колата, спокойно. Нека сложим един капак между другото. Всичко ще се оправи, когато я снижим. Та това е нашето хачироко към момента. Не е интересно между другото дали може да сложим спойлери. Не, когато имаме трънк лидовици не мога. Което е малко лошо, защото искам спойлер, за да мога да наглася всичко както си трябва. Затова, знаете ли какво? Ще сложим един спойлер. Добре, нека сложим Айфеловата кула. Тя изглежда най-функционална сякаш. Всичките са функционални, но изглеждат просто супер мега дупер райс. Да, сега, нека видим какви джанти ще изберем на това хачироко. Нямам идея какви джанти ще отиват в интересната, но трябва да махнем тези. Това е просто трагично. Трябва да махнем. Имаме тези 15-52, които честно казано не изглеждат зле. Но това са тежки джанти по принцип, това са по-скоро шоу джанти. Имаме тези Тармак F40. В
Това между другото, това може да изглежда добре. Нека видим как изглежда то. Та ще го оставим в ето този размер. И същите джанти ще сложим и отзад. Естествено, може би ще променя цвета, тъй като това бронзово, честно казвам, не ми харесва много. Но нека видим как изглежда това. Честно казвам, не изглежда никак зле. И ми харесва. Но, знаете ли какво? Мисля, че трябва да добавим едно нещо. О, да. Това изглежда доста по-добре. Добавих този дизайн, който между другото е стилен. Вижте, има 86 навсякъде, има Speed Hunters. Това изглежда като класическа състезателна кола. Това ми харесва. Та, между другото, бронята, предната, може и да я сменя. Нека видим какво може да сложим на нейно място. Та, естествено всичко е рестрикнато, сериозно. Моля ли по някакъв начин да си върна фабричната броня по някакъв начин? Please? Окей, явно не мога. Какво опитнявате? Добре, връщаме се отново на предните брони, за да видим какви други избори имахме тук. И дали има нещо, което честно казвам ще отива на тази кола. Нека видим как изглежда тази броня на... Всъщност не. Не BN Motorsport, защото изглежда малко странно по този начин, както е конфигурирана, но примерно ето тази Raystyle Bumper. Това нещо би трябвало да изглежда най-дея по-добре. О да, определено изглежда добре, само че трябва да добавим някакъв екстеншен тук на самия дизайн. Защото виждаме, това има едно бяло петно, което трябва да заличим по някакъв начин. Нямаме сплитер за това нещо, което е малко тъжно. Нямаме и канарди, което също е тъжно, но ей... Нека между другото да направим нещо друго именно, да изкараме предните и задните колела настрани. И оп, тук що видях нещо, понеже трябваше да върна всички подобрения. Тук сме изпуснали малко задните калници. Нека оправим тази грешка и да изнесем и задните колела назад. Та вече имаме нещо, което честно казвам малко прилича на състезателна кола. Но тук що забелязах нещо, което сме изпуснали. Именно, дифузиорите. Нека видим какви дифузиори имаме ето тук. Имаме нашите стандартни дифузиори и нека сложим един дифузиор. Тъй като аеродинамиките са ключови за тази лека количка, тъй като не искаме механична тежест, искаме въздушна тежест. Която, честно казано, ни помага изключително много с една такава кола. И за целта слагаме ето тази пейка и искам да променя номера. Това нещо изглежда толкова добре с тази черно-бяла тематика, просто нямам думи. Майко мила, това се получи. Не се получи, ами го направихме фантастично. Имаш другото нещо, което искам да променя с спирачните апарати отпред и отзад, тъй като ако надникнем ето тук, има някакви супер малки спирачки и това трябва да се промени. Та, чуя си какви спирачки да сложа. Честно казвам, си мислех за едни ендлеси, примерно ето тези. Нека видим как ще изглежда ето това. Изглежда добре. Това е малкото синьо, което прозира ето там. Оп, не. Грешната опция. Трябват ми спирачни апарати. Сложим същите ендлеси ето тук отзад. Штоинг. Това нещо е почти готово. Просто погледнете. Това нещо изглежда феноменално. И между другото ми е интересно как ще изглежда с този двойния успух. Просто ми стана интересно. Нека видим дали това нещо ще изглежда по-добре. И честно казвам, но сякаш да. Чуда се. Двумя се, дали да оставя двойния аспух или не. Изглежда някак на място този двойния аспух, но същевременно и този единичния ми харесва. Знаете ли какво, нека оставим ето този единичния. Въпреки, че малко съжалявам и за другата, не знам. Това нещо изглежда просто прекрасно, нямам думи, това се получи феноменално. И сега, когато сме готови с всички визуални подобрения, нека се захванем с парфаманте подобренията и да си направим подобренията за 70 000 долара. Естествено имаме достатъчно пари, затова слагаме рефилтър, елфилтрато. Другото нещо, което ще сложим е възможно големия интеркулер, тъй като да, ще плоснем една гигантска турбина на това нещо. Интейк манифолда, естествено. Нека подготвим всичко за тази турбина. Та, упси дейзи, аз малко се увлякох и забравя да кажа, кога трябва да спрем да... С всички перформанс подобренията, бюджета е 70 000 и това значи, че трябва да спрем точно когато сме на 87 933 долара. И това ни оставя с така доста пари, което значи, че може да апгрейдам бая неща и честно казано искам да сложа турбината right away, просто искам вместо това и стал турбо. Така че нека го плоснем директно, вече имаме 273 коня, да знам, малко са,
Малко са, но ще се увеличат доста, когато добавим малко поддържащи модове. Като например електрическа система и естествено един бърз мап. Вече сме на 400 коня. И между другото, преди да продължим с всички перформанс модове, преди да забравя, искам да сложа окачване и диференциал. Естествено, защото това ще е дрифт кола, трябва ли диференциал. Гумите смятам да сложа примерно ето тези дрифтави гуми, ето тук Штоинг и спирачките. Естествено, те са ключови. Ръчната спирачка и слейбаровете. И защото всички такива хендлинг подобрения по тази кола трябва да са на макс, да може да си направим тунинга както трябва. Защото, ако не го направим, случват лоши неща. Ще апгрейдим трансмисията, за да имаме бързо превключване. Естествено, спускователната система мисля да е апгрейдна, само че не на максимум. Тъй като вече започнаха да ни намаляват парите, имаме все още бая пари. Имаме колко? Към 20 хиляди. Да, толкова. Около 20 хиляди. Малко по-малко 20 хиляди. Но неща, които искам да апгрейдна за мощност са главите. Виждате, те ни дават така бая мощност. Така че нека ги вземем. И може би колектора. 8 хиляди, голяма хапка от нашия бюджет, но не дават към бая мощност. Всъщност, пред сме продължили. Нека направим ето така, за да няма фалове. Предпочитам нитро, отколкото твърда мощност, честно казано, защото на моменти нитрото помага изключително много. Та сега, останалите пари, които между другото не са много, може да си вземем един изпускателен колектор, което ще ни дигне мощността с почти 100 коня. Holy shit, това е бая. Другото нещо всъщност, което може да направим, което даже ще е по-ефтино, е да си вземем блока. Но, не. Блока е малко така прайси. Добре, нека да вземем колектора, той сега ще ни дава най-много мощност. Да направим така Штоинг и вече сме over budget. Сериозно ли купих този колектор? Добре, нека си ролбахнем парите малко и да вземем някой по-ефтина част, като например е той UEL Manifold. И в мен сме over budget. Не сме over budget, но след малко ще бъдем, защото искам да сложа и изпускателна система. Да слагаме това и стана бъркотия, честно казвам това с бюджета, мамка му. Но поне имаме 531 коня, имаме що горе интересен звук. И мисля, че ни остават някакво пари, така че чува се дали да сложа една помпа за $1000. Мисля, че имаме $1000 в бюджета, нека сложим една помпа. Та вече имаме 550 коня на това лекото нещо. Както виждате, ускорението от 0 до 100 става за 3,06 секунди. Четвърт милят става за 10,66 секунди. При 226 км в час номинална скорост, което е много найс. И максимална скорост 308 км в час. Това са едни доста добри характеристики за това нещо. И честно казвам, мисля, че успяхме да направим някаква колица. С Max Upgrade аз честно казвам съмнявам, че може да изкараме повече от 700 коня от това нещо. Ще е интересно по-нататък да видим, когато Max Upgrade-аме тази кола, какви коне ще може да изкараме при Full Upgrade. Но нещо друго, което искам да направя, е да видя как ще изглеждат надписани гуми на това нещо. Тоинг и това нещо изглежда доста добре. Това нещо изглежда доста много добре. Та сега, нека излезем навън. Почакай малко, за къде се разбързал? Трябва да направим всички перформанс, така да е, настройки. Трябва да направим настройките. Целта, да имаме Steering Response, Steering Range, Braking Drift Assist, го оставяме, изключваме Drift Stability Assist, Launch Control, не ни трябва, диференциал го слагаме една идея по-към заключен, или напълно заключен. Нека сложим една идея по-към заключен, малко Downforce, не прекалено, защото тогава стават лоши неща, както знаем. Brake Strength го оставяме на Less, примерно е така. Brake Bias го слагаме към предницата. Нарочно. Ръчната я слагаме примерно ето тук. Не съм сигурен за ръчната изобщо какъв ефект ще има при подобна лека кола, но нека експериментираме. Слагаме ръчната там, слагаме пружините най-дия по-твърди. Същото важи и за слой баровете, нитрото по-на мощност, примерно ето така. И това са горе-долу нашите настройки. Ако те не са достатъчно читави, просто ще споиграем с налягането на гумите. И нещо друго, което искам да направя в такъв случай, е да заключа диференциала напълно. Та това са нещата, които бих променил евентуално, ако това не са добри настройки. Но смятам, че ще са. Нека видим за какво става въпрос. Да излезем навън, да чуем колата и да видим как се управлява. Дами и господа, ето ни тук навън. И в момента
Ще запалим тази кола и ще отидем в тунела на невероятните звуци. Защото просто трябва да чуете това нещо. Това нещо е с супер малкия двигател, но просто чуете този звук. Това нещо звучи добре и доста бързо си вдига оборотите. Едно от хубавите неща на малките двигатели. Просто виждате за какво става въпрос. Да, това ме чувство, че ще бъде една доста добра дрифтачка. Та нека видим дали това всъщност е така. Още от първия завой. Да, това нещо е butter smooth и супер послушно. Ето за това хубавите коли са леките коли. И това между другото не се усеща като 800 коня. Това се усеща доста повече. Защото не са важни само конете, важно е теглото. Защото спомните ли си какво направихме? Едно от предните епизоди направихме Challenger с близо 1600 конски сили. Но каква е ползата от 1600 коня на кола, която е, не знам, сигурно, но 2,5-3 тона. Добре, 2,5. Но това е съвсем малка частица от това и вижте колко по-забавна е тя. Доста по-бърза, доста по-послушна кола, която завива и дрифти невероятно просто. Вижте какви градуси без проблем. Ето сега ако направя така, штоинг. Направо можеш да лаутапна, ако исках онази спирка. Това нещо е невероятно. Ето за това ни трябват леки коли. С не много мощност, но с добро управление. Та сега, нека пуснем едно дрифт състезание и видим как ще се представи това нещо. Ето един дрифт контест. Lock it down! В момента ще направим това състезание, което се казва Lock it down, и това е доста интересен евент. Между другото, това е хард евент, както виждаме тук, има доста интересни коли, има една M2, има Суби, има едно порнеше, което ни изпревари всичките, да, защото Поршета в тази игра са толкова OP. Това е най-OP колата, която виждате. Не тази пред мен, ами другата, която вече почти изчезна. Да, това е вероятно най-добрата кола в Need for Speed като цяло. Но тук имаме едно завойче, така дрифтенионе, да го вземем цялото. Не можахме, защото някакъв не избута. Ти ли беше, ей! Мамка ти. Ще има на M2, само как се блъска. И като цяло това хачероко ми харесва изключително много. Опа, количка ли беше, бетона баркачка ли беше, не знам, но просто го отнесохме. И таки има интересни завои. Честно казвам, това не мисля, че съм го играл. Изглежда ми доста странно състезанието като цяло. И тук има 1000 набутани коли. Какво става? Някакви такси посредят на пътя. Опа, една GT4 се нокаутира така в моето хачероко. И такова се управлява толкова добре. Вижте. Доминирам. Ле. Това е перфектната кола за дрифт. The Ultimate дрифтачка. Тук някакви роути летят, хвърчат, тоя завой, ще успеем да го вземем сега тоя... Не, това е твърде голям завой. Практически няма начин как мога да го взема целия на дрифт. Тук някакви лампи падат върху колата ми и разни такива роути. И оп, тук има полицейшън, който вече гони някой. Штоинг, да направим е така. Оп. И лаутапнахме бензиностанцията жестоко. Толкова жестоко, че си съсипахме колата направо. Та между другото това нещо се справя доста добре. Въпреки че това е един от по-троените евенти, доколкото знам, защото се отключа малко по-късно, все пак успя да направя някакво, що горе, задоволително представяне към момента. Да, водя ги с по 20 000 точки, така че да. Вече е почти сигурно, че съм ги бил. Оп, този завой, добре. За втори път забравям за този завой, много е гаден. И ако не си гледаш мини-мапа, тези завои са адски подвеждащи. Бре, бяга от тук Суби. Искам да направя едно дрифтерионе, както си трябва. Та, това поръше нещо, забави ход, какво стана? По принцип, той вече би трябвало да не е изпреварил с 2-3 обиколки, защото може да прави общо взето всичко. И
92 000 точки, майко ми, това не е никак зле между другото. Това хетчерок започне да харесва все повече и повече. Не е чак толкова добра кола, колкото Юрикана, но нека не забравяме, че това е супер ефтина кола. Това е бюджетен билд до някъде. 70 000 може би са малко много за самата игра, зависи, но... Все пак, направихме 94 000 точки с това хетчерок невероятното. И може би с малко да изпипаме настройки, това ще се превърне в The Ultimate дрифтачка. Естествено с Full Upgrade, защото на места се усеща, че не му достигат конски сили. Но, както вече казах, това нещо се усеща доста бързо, особено за 500 коня. Просто имам чувство, че мога да мина някои коли с доста повече коне. Например, онзи Challenger, който направихме. Аз имам чувство, че това нещо без проблем може да го бие. Поне в някоя по-къса отсечка, защото да, това има доста сериозен топ спид. Мисля, че беше някъде около 390, не съм сигурен. Да, би трябвало да е толкова. Но, това е най-невероятна количка, кой искате кола за 70 000, даже малко по-малко, защото тя е изключително ефтина. Знаете какво направите. Ето тук това за Войче. Толкова, толкова смут взима всички дрифтове, просто нямам думи, това нещо е толкова добро. О, това нещо е прекрасно. Особено с този дизайн, не знам, просто много ме кефи. Може и да го запазя. И без това не е много скъпа кола. Няма да сдържи кой знае колко пари. Но нека се спреме тук под моста. И да си кажем чао, защото това ще бъде краят на днешния епизод. Надявам се, той ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Притиснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате. И с вас ще се видим следващия път. Чао!